Аз, между другото, имам голям опит с възрастни жени. Да? С Алла преживяхме чудесни моменти в интимния живот. Даже миналата седмица пак се видяхме. С Алла? Да, и се заиграхме така, за да си припомним добрите години. Легнахме си. И по едно време Алла ми вика: ех, Филип, и ти остаря. Няма вече огън в теб. Няма! Викам, абе, то огън има, ама комина ти не дърпа. Да! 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 Иначе сме в добри отношения. За Коледа й подарих нови очила. Айде бе. И тя сега ми уши гоблен 12 мегапиксела. Ултра HD. Добра е, добра е моята бабушка Алла. Като всяка пенсионерка и тя по цял ден гледа турски сериали. Викам, спри да гледаш тия турски сериали, бе. Ще откачиш вече. А тя ми вика: екти мине актана на Коджа Дурмала, Гюрмюк, Генчербинги и Атанас.